Добър ден на всички! Добре дошли, скъпи родители, близки и гости на нашето тържество по случай Международния ден на детето 1 юни. Първо, честит празник на всички! 1 юни е един прекрасен празник. Това е денят, в който нашите деца, макар и малки, ще ни покажат колко много песни и танци са научили. Те ще ни покажат колко са пораснали. Първо, благодаря на всички родители, които днес са тук и заедно с нас ще празнуват този празник. Благодаря също така на всички родители, които се включиха в подготовката на празника. Благодарим на семейство Ненови, които ни подариха тези страхотни шатри. Също така има още един човек, на който аз и колектива на детска ясла номер 10 искаме да благодарим, и това е нашата прекрасна директорка, госпожа Красимира Петкова. Моля вашите аплодисменти за нея. Скъпи родители, днес ще имате честа да ви поздравят именно вашите деца, защото днес денят е на децата, на усмивките в сърцата. Всички ние днес празнуваме, смеем се и лудуваме, но решихме неотдавна в съревнование забавно, кратки стихчета и песни, да танцуваме в игри чудесни. Сега всички грижи забравете и на тази магия се насладете, защото тази емоция, която ще изпитате днес тук, няма да я изпитате никога друг път. Тъй като знам, че нямате търпение да видите колко са красиви децата ви, сега ще поканя тук при нас децата от детска ясла номер 10, Макове. Моля вашите аплодисменти за първа група на детска ясла номер 10, медицински сестри Мариана Щерева и Лидия Чучукова, и детегледачки Гергана Станчева и Павлинка Костадинова. Това са нашите красиви гъбки. Заповядайте, гъбки, заповядайте тук при нас. Много сте красиви, браво! Много сте красиви! Децата от четвърта група в детска ясла номер 10, медицински сестри Славка Карабелова и Зорница Стоилова, и детегледачки Антоанета Станкова и Стоянка Василева. Това са красивите калинки. И децата от трета група в детска ясла номер 10, медицински сестри Елена Янчева и Ваня Митова, и детегледачки Снежана Борисова и Милка Иванова. Нашите прекрасни животни, имаме кученца, котенца, патета, жабки, стъркелчета. Много са красиви. Браво! Браво, браво!
децата от втора група на детска ясла номер 10 с медицински сестри Таня Костадинова и Адриана Димчева и детегледачки Ася Димитрова и Нина Георгиева. Нашите прекрасни морячета, аплодисменти за тях! Много сте красиви! Заповядайте! Мечтатели сме ние млади, с миг патрона на лице. Играем, учим се и пеем и радваме се от сърце. Чакат ни играчки в градина детски свят, на песни закачки, денят ни е богат. Чакат ни играчки в градина детски свят, на песни закачки, денят ни е богат. Учители добри сме да знаем, без нас са още от чакат ни играчки, градина детски свят, на песни закачки, денят ни е богат. Чакат ни играчки, градина детски свят, на песни закачки, денят ни е богат. Дечица, много сте красиви днес. Защо сте така пременени? Празник ли ще има тук? Я кажете ми. Какъв празник ще празнуваме днес тук? Празника на децата, точно така. Днес е 1 юни и ние тук ще празнуваме празника на децата. Я кажете ми, вие знаете ли кой ще ни бъде днес на гости? Кой ще ни бъде на гости? Мики Маус! И аз сега да посрещнем тук при нас Мини Маус. Дали е дошла вече? Я да видим. Ето я! Ето я и Мини Маус! Махайте на Мини Маус! Махайте! Здравей, Мини Маус! Здравей, Мини Маус! Добре дошла при нас! Здравейте! Ах, колко сте хубави, пременени! Дечица, Защо сте се събрали тук? Мини Маус, днес тук имаме празник. Децата ще покажат колко много песни, танци, стихчета са научили. Браво на децата! Ти ще останеш ли тук на нашето тържество да танцуваш с нашите деца? Да, разбира се! Дечица, хайде сега да покажем на Мини Маус колко много знаем. Станете правички, да си кажем нашето стихче за 1 юни. С силните гласчета, да чуем хубаво Мини Маус. Хайде сега с силните гласчета. Днес е 1 юни, празник на децата. Ей, деца, здравейте, знаменца развейте. Браво, браво, браво на децата. Мини Маус, виж колко много са научили нашите деца. Да, но искам и песнички. Ти ще подариш ли нещо на нашите дечица? Да, има много подаръци. Вие знаеш ще ли се как- представите ли добре? Знаеш ли какво са ти подготвили те? Какво са ти подготвили да ти подарят? Това прекрасно цветенце, това е за теб от нашите красиви деца. Благодаря, дечица! Много е хубаво! Сега, дечица, да покажем на Мини Маус, че знаем и песнички, да станем правички и да изпеем песента за слънчицето. Да видим, може пък слънчицето да дойде тук при нас. Хайде, станете прави сега. Ало, ало, слънчице, моля покажи се, на децата слънчице.
Мини Маус, доволна ли си от нашите дечица? Виж колко хубаво пях. И танци знаят децата. Сега ще поканим тук при нас веселата дружина. Веселба голяма днес настана. Славна беше тази дружина. Цял ден си играхме и се смяхме. После с влака вкъщи се прибрахме. Представям ви танца на децата от трета група. Весел влак. Мини Маус, ти искаш ли да танцуваш с нашите дечица от трета група? Да, искам и аз да се кача на този весел влак. Дечица, може ли Мини Маус да танцува с вас? Може ли?